Есте Лаудер създава първите си кремови лосьони на готварската печка в малката си кухня. Благодарение обаче на феноменалния си талант и умения в продажбите, тя стига до върха. През 1967 Есте Лаудер е обявена за една от 100 най-успешни бизнес дами в Америка, а семейство Лаудер е сред най-богатите в света. Какъв е пътят на гигантския успех и какво се крие зад него, разказва нейният син Ленард Лаудер. В този завладяващ и много личен разказ, изпълнен със страхотни истории, Ленард Лаудер разказва за трънливия път, безсънните нощи, трудните решения, за тайните от света на големия бизнес и моментите от ожесточеното съперничество с Ревлон, войната с Ланком и други. Книгата предлага дълбоки прозрения по пътя към успеха, безценни уроци по лидерство и бизнес от първо лице. Някои дори я определят като своеобразен бизнес курс. В нея Ленард Лаудер дава и ценни съвети за това как да устоим в условията на икономически сътресения, несигурност и ожесточена конкуренция. Една пленителна книга, която няма да оставите до последната страница.